Здравейте, днес искам да ви споделя нещо, което се оказа фундамент, който определи начина ми на живот. Наскоро попаднах на една лекция, чието заглавие ме провокира. 99% от хората живеят неправилно. Първата ми реакция беше: какво арогантно твърдение. Отначало бях скептичен. Но колкото повече слушах аргументите на учен като професор Дадали, толкова повече осъзнавах, че той не говори за морал или за грешни житейски избори. Той говореше за една фундаментална грешка в подхода ни към здравето. Грешка, която и аз допусках всеки ден. Фундаменталната грешка. Ние сме реактивни, а не проактивни. Ние гледаме на здравето си като на даденост. Приемаме, че тялото ни просто работи, докато един ден не се счупи. И едва тогава, когато се появи болестта, започваме да търсим решение. Лекар, лекарство, операция. Ние реагираме на проблема, вместо да изграждаме здраве превантивно всеки ден. Това за мен беше шамар. Осъзнах, че управлявам бизнеса си проактивно, планирам, инвестирам, предотвратявам проблеми. А към най-ценния си актив, собственото си тяло, подхождах напълно пасивно. Просто чаках нещо да се обърка. Тогава реших да променя изцяло мисленето си и да започна да управлявам здравето си, базирайки се на 3 прости, но мощни стълба. Стълб номер 1 – биохимия. Да осигуриш правилните суровини. Науката е категорична. Храната днес е бедна на микронутриенти. Можем да ядем огромни количества, да сме сити и пак клетките ни да гладуват за витамини и минерали. Затова моята първа стъпка беше да приема реалността. Храната е основата, но не е достатъчна. Продължавам да се храня чисто, но добавките са задължителна компенсация. За мен те вече не са нещо допълнително, а са начинът да си гарантирам, че моята фабрика получава всички нужни части, за да работи оптимално. Стълб номер 2. Физика. Да използваш тялото по предназначение. Тялото ни е създадено за движение, не за 8 часа седене на стол. Седенето е новото тютюнопушене. Промяната тук не беше да започна да тренирам за маратон, а да вплета движението в ежедневието си. Правилото на 30 минути. На всеки 30-40 минути седнала работа ставам. Разтягам се. Правя 10 клека. Отнема 2 минути, но прекъсва цикъла на застоя. Разходки вместо срещи. Когато е възможно, провеждам разговори по телефона, докато се разхождам, вместо да седя в офиса. Стълб номер 3. Информация. Да станеш мениджър на собственото си здраве. Това е най-важната промяна. Спрях да аутсорсвам здравето си на 100%. Лекарите са незаменими, когато има проблем, но моята ежедневна грижа е моя отговорност. Аз съм отговорен. Започнах да чета, да се образовам, да слушам лекции на учени. Аз взимам решенията. Вместо да чакам да ми кажат какво да правя, аз вече задавам информирани въпроси и участвам активно в решенията за собственото си здраве. Промяната от реактивен към проактивен подход не е лесна. Тя изисква осъзнатост и дисциплина. Но тя е единственият път към истинско, дългосрочно здраве и жизненост. Не става въпрос да си перфектен, а да си осъзнат. Кой от тези 3 стълба – биохимия, физика или информация – усещате, че е най-пренебрегнат във вашето ежедневие? Споделете в коментарите и не забравяйте да ни харесате.